Здравейте отново, приятели! В предния видеоурок разгледахме в детайли on-page елементите, които са необходими за on-page SEO и които са важни за самите търсачки. В този видеоурок ще се спра над мета-елементите, които са необходими отново за on-page SEO, но в случаите са свързани с добавяне и интегриране на Open Graph протокола, както и мета-елементи за всички останали социални мрежи. Нека да започнем. И така, първият мета-елемент, който е необходим за Open Graph протокол, е езика на съответната страница. Следващият мета-елемент е типа на страницата, т.е. примерно тя може да бъде статия, може да бъде нещо друго. Съответно, следващият мета-елемент е свързан с заглавието на тази статия. След което последва мета-елемент за Open Graph Description, така реченото описание, което също е лимитирано до 156 символа, понякога може да бъде и до по-малко. Следващият мета-елемент е свързан с URL-а на страницата. След това трябва да добавите мета-елемент, който да показва името на сайта, т.е. вашия домейн. Следващите мета-елементи, които са необходими не само за Open Graph протокола, ами въобще на ниво индексиране от търсачките, са мета-елементи, свързани с издателството на вашия сайт, т.е. така наречените publisher мета-елементи. За тази цел трябва да имате бизнес страница в Google+ и да поставите линк към нея чрез атрибута Real Publisher. Това вдига доверието на Google към вашия сайт, защото де-факто по този начин свързвате сайта си с вашата бизнес страница в Google+, което означава, че не бива да я занемарявате, трябва да я поддържате и да осъществявате ефективен социално медиен маркетинг чрез нея. Освен страница за издателство, която е в Google+, може да имате такава и в Facebook, т.е. вашата Facebook страница. Може да добавите Open Graph мета-елементи, които да покажете на Facebook, че вашата страница, издателска страница, е всъщност страницата е във Facebook. Авторство. Google+ премахнаха своите елементи за авторство, но Facebook все още ги поддържат, което означава, че може да добавите вашия личен публичен профил като авторски и всички статии, които публикувате във Facebook, ще съдържат линк към вашия публичен профил и хората могат да ви последват. Също може да направите и с вашата Facebook страница, т.е. може да поставите нея за автор. И хората ще могат да попадат на нея директно, когато виждат публикации. Независимо кой ги споделя, важното е да бъдат във Facebook. Следващите мета-елементи са свързани с таговете, които са налични на вашия WordPress сайт. Те могат да бъдат добавени и в Facebook и така съответно да бъдат индексирани в самата система на Facebook по-коректно. Следващите мета-елементи са свързани с категорията на страницата, така наречената секция. Всъщност това е категорията във вашия WordPress сайт. Просто не нуждайте от необходим мета-елемент, който да каже на Facebook, че това е вашата категория. Следващите мета-елементи са свързани с информация за обновление на страницата, като тази дата би трябвало да съвпада с мета-елемента, който разгледахме малко по-рано, за модификация на страницата. Следващите мета-елементи са свързани с добавяне на Facebook апликация. Това е необходимо, за да свържете вашия сайт с апликацията, която е свързана от друга страна с страницата във Facebook. Това подобрява начина на публикуване на вашите постове, а отделно чрез една апликация в Facebook може да постигате допълнителни ефективности за вашите публикации и въобще за управлението на страницата ви. Но това е друга тема. Следващото, много важно нещо, както знаете, когато се публикува в Facebook, освен текста и описанието, се показва и заглавното или основното изображение за дадената статия или страница. Тоест,
мета-елемента, за който става въпрос, е OG Image и в него трябва да посочите кое е вашето основно изображение. Опитайте се да го съобразите с размерите на Facebook. Има множество информация в интернет, която ви казва какви са препоръчителните размери, които трябва да използвате. И последната група от мета-елементи са свързани с Twitter. Умишлено не се спирам на тях, но ваша плъгин, който ще изберете или решение, трябва да може да ги интегрира само единствено ако ще използвате Twitter. Там идеята е същата, да може да се покаже изображението на вашия сайт, да може да се види кой е автора, да може да хората да ви последват, ако пожелаят, бързо и ефективно, да се покаже кратко описание и така нататък. С което изчерпахме на практика необходимите мета-елементи. Така на практика вече разполагате с информацията, която ви е необходима, за да подберете плагин или решение за интегриране на Open Graph протокол, както и мета-елементи за различни социални мрежи. Комбинирано с информацията от предния видео урок, вие вече знаете и какви on-page SEO мета-елементи са необходими за самите търсачки. В следващия видео урок от тази поредица и съответно този мини-плейлист ще разгледам какво още е необходимо като функционалност за плагина или решението, което ще използвате с цел максималното оптимизиране на сайт на ниво on-page. Ако имате някакви въпроси, за мен ще бъде удоволствие да се опитам да ви помогна. Може да отправите въпросите под този видеоклип в коментарите или чрез един от начините описан в страницата ми за контакти на optibg.com. Благодаря ви, приятели, и до нови срещи!